снимки от протестите. От Фейсбук, хванати от тук, от там. Така, чучело на момче на гърба му пише Game Over в гръб. Тук пък на един велосипед пише усмихни се, бе, игнор волен. Така, готвим избори, тази шапка Литварска би трябвало да е. Тази не ми е много смешна, защото това е фермата на животните и 84-та явно в едно издание на Джордж Оруел от двете произведения, които може би ще напиша още по-силен вариант, ако беше свидетел на някои неща. Ние сме доста работодатели, уволнени сте, пише пред Министерски съвет. Тук просто отново татковци с деца. На протеста виждаме на телевизиите техниката, за да се излъчват и протестите. Тук един наш колега видя, че сте го снимали. И понеже той снима, веднъж и него да го снимат. Благо. На кран, с където е камерата за по-добра картина за събитията. Тук хора вървят по време на самото шествие. Още малко. Тук е друго да. Аз същата снимка съм сложил тук. Са нашите национален флаг. Шествието преминава в посока към Народното събрание. Това е преди градинката на Кристал. Още малко. Пред Народното събрание множеството от хора. Сградата на парламента в дъното. Ориентирате се. Софийския университет. Ето и тук изпълнено цялото пространство между Дондуков 1 и Дондуков 2 до ръба почти. Да, ръба на Пловдив. Където може. Ето още, това е сградата на Министерския съвет. Да. Или на президентството на Министерския съвет. Тук е на президентството. И какво пише тук? Парламент на властта убиване. Това е. Седма нощ на протестите, нашите репортери Антон Фикимян, Рада Домощиева и Румяна Попова обобщават събитията и протеста всъщност, който е приключил около полунощ.